Госпожо, как се казвате ви? Веска Йорданова Занчева, село Лисичери. Така. Ти имаше пердия на очите. Да. А какво ти предлагаха лекарите? Ами да озрее, чакаше го да озрее от лятото ли беше до есента и каза, ще ходиш на операция. Така. Ти дойде при мен. Дойдох тук, хапчета някакви гълта единошишенци и няма перде, няма нищо и си чета вестника вечер, като легна, повтори пак хапчета и пердието се обръща. Пак ходя на очен лекар, други лекар, има кай, ама той ще живее с него, кай няма да... Да, то се стопи доста. Да. Ти четеш вестник, не? Чета. Сега последно време малко пак чека, че ми се малко има, но разликата е... Да. Нямам реко толкова много пари аз за операция. Ти остави операцията, ама аз мисля, че е по-лесно с билката. Да. Операцията е с изкуствена леща, с... Не мога такова. Нямам възможност. Записвам го това, защото много хора няма да повярват, че пердия се лекува с билки. Който ни е пробал, той няма да повярва. Който проба, ще вярва. Много ти благодаря.